Пет комисии започват изкупуването на тютюна в Свиленградско от утре. Ново депо ще поеме буклука на 160 000 жители от 2015 година. Хасковлия предсказа кризата в Украйна преди 7 месеца. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате новинарската емисия на ETV. Пет комисии започват изкупуване на тютюна в община Свиленград от утре. Очаква се да бъде изкупен около 125 тона залежал тютюн, след като фирмата, с която производителите имат договор, не са го прибрали. Експертите по тютюна ще оценяват продукция в селата Мустрак, Младиново и Щит. Преди дни производител от Мустрак заплаши дори да се самозапали заради неизкупен 20 тона сух тютюн. Аз бях категоричен да стигна до крайен предел да се самозапаля с тютюна, това, което го виждате тук. Заедно с него. Що това ми е труда за цяла година, това ми са работи, с които и те чакат. Даже кашонирането на тютюна все още не е платено на семейството, защото аз нямам средства. Вчера протестиращи тютюнопроизводители блокираха за кратко магистрала Марица и настояха за решение на проблема им. Часове по-късно стана ясно, че Булгартабак Холдинг ще изпрати експерти да оценят и изкупят продукцията. Според производителите, ако тютюнът не бъде изкупен до няколко дни, има опасност той да се развали. Сега вали дъжд и до магазина тютюна. Това е мехлем за тютюна. Мъглата и дъжда е мехлем. Но тютюна повече от, примерно още ако стои 20 дена, той почва да ферментира. Да, аз може да го отворя един кашон, почва да не е 15, става по-хубаво. Но той трябва вече да се изкара от кашоните или да се складира в помещение, което има точно определена температура с инсталации. Междувременно производителите вече са започнали да сеят лехите с новия разсад тютюн, но отново са притеснени от липсата на договори за продукцията им и настояват за държавна стратегия за развитието на бранша. 80 кг тютюн за наргиле и 14 000 къса цигари задържаха митническите служители на капитан Андреево. Контрабандните тютюневи изделия са открити при проверка на турски тир и в багажа на български гражданин. Тютюнът за наргиле без заплатен акциз бил скрит в шофьорската кабина на турски тир, превозващ по документи домати за Полша. По метода анализ на риска, митническите инспектори отклоняват камиона за рентгенов контрол. При последвалата щателна митническа проверка в шофьорската кабина по дюшеците на двете легла са намерени укрити 70 опаковки по 1 кг и други 20 опаковки по 0,5 кг ароматизиран тютюн за наргиле. Дължимият акциз за общото количество от 80 кг тютюн е 12 000 160 лева. На шофьора на камиона турски гражданин е съставен акт за митническо нарушение. Митничарите на капитан Андреево задържаха и 720 кутии цигари без акцизен бандерол. Те са открити в пътническия сак на български гражданин на 57 години, който пътува в автобус по редовната линия Турция-България. Тютюневите изделия са иззети. По двата случая са образувани досъдебни производства. През 2015 година ще бъде въведено в експлоатация новото регионално депо за отпадъци. Проектът за изграждането му е на стойност на 28 милиона лева и се финансира основно с европейски средства. Регионалният център ще бъде изграден в съседство на сега съществуващото депо в землището на село Гарвано и ще е на площ от 1229 декара. Той ще отговаря на всички европейски изисквания. Годишно на сметището в село Гарваново се депонират около 30 000 тона отпадъци. След въвеждане в експлоатация на новото, старото ще бъде закрито. Договорът за строителство на регионалния център за управление на отпадъците е сключен на 12 март тази година и е на стойност над 18 милиона лева. Обществената поръчка е спечелена от дружеството Хасково Басура, в което участват три фирми – Екотравекс Груп, Гимък Спорт и Сити Път. Регион Хасково не е притиснат от обстоятелствата по отношение на депониране на отпадъците и има съществуващо депо, на което той може да се използва до въвеждането на новия проект в експлоатация. Ще получи така един плавен преход между старото съоръжение и новото съоръжение, което вече ще отговаря на всички изисквания.
На новото сметище ще бъдат депонирани отпадъците на Хасково, Димитровград и Минерални бани. Там ще бъде изградена пречиствателна станция за отпадни води. В специални зелени контейнери, които ще се поставят в градовете, ще се събират зелени отпадъци, от които се очаква да се произвежда около 1600 тона компост. Тенденцията в световен мащаб е все по-малко отпадъци да отиват на депо. С изграждането на тази система ще има възможност да се сепарирайки, да се отделят отпадъците, които отиват за рециклиране, да се произвежда RDF гориво, да се произвежда компост и само тези отпадъци, които не могат да бъдат рециклирани или компостирани, както са зелените отпадъци, да отиват на депо. Ще доведе ли новото депо до вдигане на такса смет? Отговорът бе, че проектът е изготвен като социално поносим. Поносим означава това, че със сега, до сега събираните разходи е възможно, ако така се задържат и цените и разходите, защото това е смятано на базата на сегашните приходи и разходи. Да. Това означава, че проектът е поносим, т.е. не би трябвало да се вдига такса смет. Новото депо ще бъде със срок на експлоатация 19 години. Бившият областен координатор и екс-депутат от ГЕРБ и съосновател на БАСТА Иван Петров стана член на България без цензура. Заедно с Петров към политическата формация на Николай Бареков се присъединяват и още трима отцепници от ГЕРБ. Константин Хаджигаев, Павел Димитров и напусналия преди ни партията на Бойко Борисов Ангел Даскалов. Решението бе обявено на извънредна пресконференция днес. В края на миналата година Иван Петров бе сред учредителите на БАСТА, а в Хасково партията откри свой офис. Три месеца по-късно Петров вече е член на България без цензура. Ние излезнахме от ГЕРБ само за това да сме против Борисов и Цветанов и начин на управление както в партията, така и в държавата. За съжаление обаче във времето разбрахме, че това така наше намерение лека по лека започва да се изразя и някои колеги, които говориха още в самото начало, че нали, Борисов е добър, пък Цветанов е лош, създадаха предпоставката да се мисли, че ето ние сме патерица и ние сме едва ли не второто ГЕРБ, както много журналисти се наричали. Според Иван Петров, никой не иска да се коалира с БАСТА, защото ги смятат за патерица на ГЕРБ. Липсата на партньори на изборите за евродепутати ще доведе до разпиляване на гласовете им, тъй като според направено проучване ще получат едва около 0,2% подкрепа, което ги превръща в аутсайдери. Притеснява ли се от обвиненията, че за около година сменят три политически партии, Петров коментира така. Нормално е да има такива обвинения и аз не се среда на хората, които ще го кажат, защото аз съм един от създателите на двата политически субекта, но докато има хора като Цветанов, които най-нагло все още са в политиката, ние ще работим за това просто да излезем. Човек не е казано, че трябва да бъде на всяка цена в политиката, но докато те съществуват, имаме хората, имаме потенциала и не смятам да ги давам на празно така курбан, както се казва. Иван Петров съобщи още, че всички около 800 членове на БАСТА от Хасковски регион ще преминат в новия политически проект. Хасков ли я предсказа кризата в Украина и конфликта и с Русия в дипломната си работа? 7 месеца преди това реално да се случи. 28-годишният Илия Илиев учи международни отношения в Нов български университет. Той се дипломира като бакалавър, след като успешно защитава дипломна работа на тема «Газпром – инструмент за външно политическо влияние на Русия». Почти всички войни в най-новата история на човечеството стават именно заради борбата за ресурси. Това се случи и при конфликта между Русия и Украина. Крим е стратегическо място, защото който държи полуострова, държи и Черно море, смята Илия Илиев. Реакцията на България обаче не е най-правилната, защото зависимостта на страната ни е огромна, казва още той. България е зависима едно първо от енергоисточниците петрол и газ, второ от ядрената енергетика за цяла България. И зависимостта е над 90%.
България има нужда от ясна политическа стратегия за доставките на синьо гориво. Иначе е възможно да се повтори кризата между Русия и Украина през 2009 година, когато и нашата страна бе пряко засегната от конфликта. Тогава правителството обяви, че трябва да се изградят алтернативни връзки с Турция, Румъния и Сърбия. Нито една от тях не е готова, а според Илия, Южен поток не е добра инвестиция. Българското правителство трябва да има ясна стратегия и последователна политика по отношение на енергетиката. Иначе какво ще се случи? Иначе, ако както газовия конфликт, който стана с Украина, ако Русия врътне кранчето на газа, България ще е много ощетена и българската икономика може да се срине за по-малко от 4 месеца. Южен поток е неизгоден за България, защото България се обвързва още един път с Русия и няма друг доставчик на газ. Булгаргаз подписаха с консорциума Шах Денис, но газът ще бъде доставен 2019 година. Затова трябва да се направят проучвания в Черно море за развиване на български добив на газ. Що се отнася до Хасково, за жителите ще е много по-удобно и евтино, ако градът бъде газифициран. Това може да се случи след като в Кипър бе открито огромно находище, а тръбите могат да минат точно покрай Хасково, смята още студентът по международни отношения. Тракийци от Хасковското дружество Георги Сапунаров поставиха цветя пред паметника на капитан Петко Войвода по случай 101-та годишнина от превземането на Одринската крепост. 26 март се чества и като Ден на Тракия. 101 години от подвига на българските войници се навършват днес. Цветя пред паметника на капитан Петко поднесоха от Тракийско дружество Георги Сапунаров, заместник областния управител Иван Станчев, общинския съветник Божидар Драганов, както и тракийски потомци. През 2006 година този паметен ден стана вече и национален празник. До първите години на 20 век той беше празнуван само от тракийците, тракийските дружества, от армията, от църквата. Но от 2006 година с Министерско постановление номер 62 този ден вече стана национален празник. И затова ние всички потомци на тракийски бежанци сме задължени да тачим, зачитаме и да се връщаме към тази дата, велика дата. На 13 март по стар стил или на 26 по нов, генерал Георги Вазов успява да превземе Одринската крепост и залавя Шукри Паша. Интересен факт е, че в битката се включва и българската авиация в състав от 3 аеропланни и 2 балонни отделения. Така, 35 години след освобождението на България, свободата си получават Одринска и Беломорска Тракия. Младежки център Хасково ще открие информационен портал за младите хора, чрез които те да получават актуална информация за стажове, семинари, курсове и други практически занимания. Това стана ясно на работна среща по проект Младежи без граници, на която присъстваше и представител на италианския партньор. Идеята за подобен информационен портал дошла след посещение в Италия, където хасковли се запознали с работата на Европейската академия в Флоренция. Чрез портала младите хора в Хасково ще получат важна информация за работа, семинари, ателиета, курсове и всичко, което ги интересува. Тук при нас в Младежки център ще обособим такъв информационен портал, в който младежи ще предоставят на младежи информацията за това какво, къде, кога и как могат да получат на територията на община Хасково. Било като заетост по време на учебната година, било като заетост по време на лятната ваканция, било като трудова заетост, било като възможности за свободното време, за посещаване на курсове различни, за писане на CV, за провеждане на интервю, за започване на работа, записане на мотивационно писмо. Ще има ли възможност за фирми евентуално да предлагат стажове в същия информационен портал? Разбира се, ние с удоволствие бихме посредничили за контакти между работодатели и младите хора директно. Дори бихме били щастливи, ако можем да взаимстваме една практика, която съществува в община Флоренция вече дълги години. В края на всяка учебна година гимназиите на територията на общината предоставят информация на техния младежки информационен център за това от какви специалисти биха имали нужда през следващата учебна година и по този начин се планира приема в училищата.
В Флоренция вече има подобен информационен център за младите хора, а той от голяма помощ за тях смята Донателла Сантос Лосо, представител на италианския партньор. Имаме не само уеб-портал, но и фейсбук страници. Много е важно да имаш подобно нещо, защото по този начин може да достигнеш до млади хора, които не са от града в провинцията. Втората причина е, че младежите използват много често подобни портали. Много е важно да се разпространява информацията. Портала трябва да е готов до месец май. Идеята е, освен като образователна институция, младежки център да бъде социално отговорен и в помощ на младите хора. Малчуганите от детската градина по изкуствата показаха как се живее здравословно, чрез изложба под наслов «Искам да съм здрав». Родителите също се включиха в акцията, като предоставиха рецепти за здравословни ястия. Инициативата е част от годишния комплексен план на детската градина. Всички 98 деца представиха своите произведения пред родители, учители и други гости. Децата казваха стихчета, довършваха поговорки и отговаряха на въпроси, свързани с здравословното хранене. Сапуна и води се строи и обичат, по детските това е пеливо да чистят. Крушукът, бабукът и дето премина, мериш и накъпа на свежа градина. Идеята на инициативата е децата да получат необходимата здравна култура, докато се забавляват и творят. Това става със съдействието на родителите, за които е предвидена среща тренинг. Преди всичко целим една много добра съвместна работа с родителите и в на тази насока ни предстои среща тренинг с тях, която ще направим през април месец. Ние съответно направихме една много силна квалификация с преподаватели от Пловдивски университет и Медицинска академия. Майките на децата също се включиха, като предоставиха здравословни рецепти. Те бяха подготвили пълно меню с указания за приготвяне на полезни супи, основни ястия и дори десерт – домашен сладолед. Чрез интернет пространството във Фейсбук и в детската градина чрез обява, ние ги поканихме да участват с здравословна кулинарна рецепта. Получихме доста интересни идеи и на празника днес сме поканили майките. Те ще получат своите грамоти за това, че са участвали. Всички участници получиха грамоти, а компетентно жури оцени произведенията на децата. За първо, второ и трето място малчуганите спечелиха награда «Банан пират». Любимец загуби с 1-2 срещата срещу Пирингоце Делчев. Гостите бяха видимо по-добри и спечелиха мача. Марио Близнаков и Васил Панайотов бяха точни за Пирин в първото полувреме. Головете паднаха в 31-та и 35-та минута. Първите 45 минути домакините почти нямаха удари към вратата на неврокопчани. Второто полувреме любимец тръгна в атака. Играта бе изцяло в полето на Пирин, но остана хаотична и без точни центрирания. Късметът се усмихна на влезлия като резерва Георги Стефанов, който успя да върне един гол минути преди края на мача след пас на Иван Вълчанов. Въпреки силния натиск към вратата на Пирин, резултатът остана 1-2. Това беше по-интересното от деня. Останете с програмата на ETV от нашия екип. Спокойна вечер!